Съществуваме, непрекъснато се сблъскваме с липса на информация, противоречащи документи, търсене на документи по отношение както на конкретни исторически събития, които са се случвали в недалечното минало, както е недалечно, така и неясно, има противоречиви данни. В момента работим много усилено по освобождението на Варна от османско робство, 27 юли, събитията около него, формите, които са били използвани от руската армия, от турските войски, с идея, ако нещата се случат и ако бъдем подкрепени от община Варна, да направим възстановка на събитията в това време на мястото, където са били посрещнати нашите освободители. Клуба, както казах, съществува като организация от по-малко от 3 години, месец октомври месец, края 3 години. За това време успяхме да станем съучредители на Българската военноморска конфедерация и от ноември месец миналата година сме членове на Международната морска конфедерация.